Здравейте, зрители на лайв канала. Ох, на лайв канала. Не го спирай. Не го спирай, давай. Трябва да кажа и за лайв канала също. Много от вас не знаят и нали какво се случва с мене, защо няма толкова много видеа. Ами може да разберете на лайв канала, ще оставя под видеото линк. Влезте там, се права на строител. Къде е удачно, къде не е чак толкова много. Както и да е, днес сме тук, за да ви разкажа за аудито, тъй като постоянно излизат въпроси какво става с аудито, защо няма видеа и така нататък. Та, видеа няма, защото снимах за лайв канала, да влезнете да разгледате. Интересни са там видеата. А с аудито... Цяла зима, вече е край на лятото, но аудито стоя цяла зима. След зимата му се развали помпата на съединителя. Точно на този модел вече решават, че Audi ще правят по-модерни коли, ще слагат хидравличен съединител. Тук има две помпи, развали се тази, която е на кутията, изтече цялата течност, съответно нямаше съединител, беше сменена тази помпа, всичко на всичко, някъде около 100 лева излезна частите работа, даже май по-малко от 100 лева бяха. Нямам нищо снимано за това, защото какво да ви кажа. Някак си отминаха май тия времена, в които ще се правят проекти. Когато взимах това Audi, идеята точно беше да се върна към проектите, защото това е нещо, което беше най-интересно на вас, това беше най-интересно и за мен по това време. Въпросът е, че всичките тези проекти, за съжаление, те са финансово неизгодни. Дори в това Audi в момента, то към 5000 лева има вложени 4 и нещо. И реално погледнато тази кола не струва, нали, тия пари, а за да се довърши ще трябват още доста пари, защото външния вид е доста така зле. Както знаете от предишните серии с аудито, технически колата беше направена, беше оправена тук всичките течове по двигателя, бяха оправени спирачките, окачването някакви работи, то и аз вече не си спомням какво що. По аудито през цялото това време седи покрито с покривало, но ако няма покривало и вали дъжд, аудито продължава да се пълни с вода. Проблема не е в тия каналите, които са... Как се казва този канал? Дренажите. Дренажите, така. Не е в дренажите. Проблема според мен е в таблото с бушоните. Целта ни сега е тук да се поразгуби малко колата, да се получи достъп до това табло, да се извади и да се уплътни. Аз си мисля, че вкарва водата точно там, защото се пълни точно при шофьора, долу при педалите влиза, след като не е от дренажа, най-вероятно е от това. Защо ще се прави това нещо? Защото това Audi съм взел решение, че няма да го продължа, т.е. това нещо като проект завършен, вие няма да го видите. Audi-то ще се опитам да го продам за някакви пари, нещо труда, ако мога 2500 да му взема, мисля, че ще бъде много добре. Някой, който ще го купи, може да си го направи проект. Има доста потенциал колата, колата не е изгнила, колата е горе-долу технически, даже не горе-долу, а технически си е добре колата. Има платени за страховка, гражданска и всичко, може да си се експлоатира всеки ден. Някой, който има желание да си го направи, да вкарва вътре пари още, може да го вземе. Но за да може да се продаде тази кола за каквито и да е пари, трябва да се реши проблема с пълнене, защото не може да дадем сега кола на некои като завали дъжда и да му прави вътре локва на човек. Това ще правим днеска. Ще отстраниме този теч, ще се опитаме поне и ще си поговорим и за някакви други неща. Ми да, ама това ли си целият инструмент? Не, търсих права отвертка. Трябва и това. Тая шапка. Как съм с косата? Ами... Добре ли съм така? Да съм убав, че... Ще почна да ме храна в коментарите. Постоянно някой ми пише, че... Та носи селене. Не, проблеми с външния вид. Трябва да свалиме чистачката, за да махнем тази пластмаса. Ще видим може би капака, но така като гледам капака няма да трябва да се сваля. Не, това не пречи в случая. Да. И между другото, имам супер идея. Значи това видео е някакво никво.
Аз не, изобщо не предполагам, че това видео ще събира някакви големи гледания. Това са по-скоро феновете на канала, които гледат така постоянно видеята. Затова малко повече ще си говориме. Няма да се случват чак някакви неща, кое знае какви. Имам супер идея за серия от видеа. Обаче, пак ще почна да мрънкам само. Мрън. Няма пари. Това къде съм измислил, трябва да е там една сума, която ще се опитам с, ако се продаде аудито за едни 2500 примерно, с тия пари да се стартира този проект. То, всъщност проект е просто името на, нали, на това, което ще, няма да е свързано с, с ремонт на коли, с възстановяване и така нататък. Ще бъде доста интересно. Иска ми се да се снимат повече такива приключения. Както с алфата там на магистралата, като умряхме, както с... какво беше там? С какво още имахме приключения? С алфата май беше най-трагичното приключение, ама някакви пътувания, нещо да се случва, някакви забавни работи, някакви интеракция с зрителите също така да има. Не, е такъв тип, само загатвам. Това всичкото е един план, нали, където се вика, разкажи на Господ за плановете си, за да се посмели, нещо такова беше. Нали, планът е такъв, сега много планове аз съм правил в този канал, къде не са се осъществили. Ще видим какво ще стане. Но такава е идеята. Правиш зоо канал ли? За любителите на животни. Правим Мечо главен герой на канала. Да има наследник. Добре, бе. Тая трешотка обаче не работи. Защото се опитах да развия с нея една джанта. И тя в момента не работи като трешотка, а работи като ключе само. Добре, с ръката ще го отвия. Проекти такива с коли да се възстановяват, трябват сериозни спонсори, трябват сериозни хора, където да работят по колите. Когато потръгнеш да го правиш сам, това проект ще стане, ще го правиш една година. Как се вади това, ме? Е така се вади. Една шайба минус. Добре. Какво търси шайбата ли? Долу падна, видеха къде е, после ще я взема. Така. Тук. Виж колко много са умрели вътре. Е, виж тука. Виж е там колко много умрели уси има. Виждат ли се на камерата? Явно тук им харесва на усите да дойдат и да умрат някакво. Такова място е. Не е ли по-рационално да надесеш всичките инструменти тук? Мислиш ли, че трябва да... Не има ли да е по-лесно всеки път да се ръкарвам до там, до колата да ги взем? То тук е верно, сега е работа за един човек, ама... Като говорихме, че да го сменяме... Аз не си представих, че ти през цялото време само ще снимаш, аз ще работя. Някои хора изпитват удоволствие от това да въртат гайки. Аз съм повече по естетиката при автомобилите. Да залепа някоя грозна лепенка. Разкажи какво се случваш, освен че на канала се вижда, че какво си правила, ама като цяло. Цяло, какво се случва? Живея си живота общо взето, не гона графици с снимките, не се занимавам с простоти. Карам си мотора, между другото трябва да запиша едно видео за мотора. Защото вече цяло лято го карам, имам вече мнение. Може да го споделя за някой заинтересован да си вземе същия мотор. Мен много ми харесва, има си, нали, нюансите. Но не съжалявам в никакъв случай, че го взех този мотор. На някакви щипки ли е? Защото това нещо все едно е... Това е като залепено, мисъл, не мърда, дори милиметър, че не мърда.
Ако го напъна с нещо и да не го щупа, а? Дали да има някъде тук вътре някакви неща? А пък е тук има едно жило. Това е жилото на капака. И то е към вътре, към скара, към салона и то трябва да се опътни. Добре, какво правим сега с това? Ще правим експеримент. Предлагам ти сега тук да залеем това пространство с вода и да видим къде ще ходи тази вода и откъде ще тече, защото това нещо е залепено. Най-вероятно. Не знам дали заводски е залепено или е... Така. За сега тече по дренажа навън. Да. Изтече отдолу през дренажа. Виж дали е мокро вътре. Поне нещо мокро. Не. Добре. И... Колко това е? Литър и половина ли е? Два литра? То реално тук дупката на дренажа е колкото главата ми. Тук има една голяма дупка. Откъде тогава е вкарала? Дай ще хода да напълна още вода. Аз знам къде ни е грешката. Колата в момента седи под наклон. Ако и е доста силен наклона и всичката вода се стича към дренажа. Сещаш ли се? Ако го няма наклона, може би тук ще се загюлява повече. Ага, потече. Потече ли? Да. Много ли? Да. Аз знам откъде е. Това е от тъпото жило. Жилото е в едно гумирано и това гумирано е сцепено. Не е от бушоните му. Предлагам ти... Къде си? Къде са зрителите? Предлагам ти... Тук вижда ли се? Е това жило. Ей. Течки слушал. О, гледай, то направо си се... Тя къде е? Тя е скъсвана. Виж. Така. Въпросът е това нещо с какво да го опътниме. Така че да не пропуска. Той най-вероятно тази гумичка може би си върви и в комплект с жилата, защото те жилата обикновено имат и тапичките където са. Защото те... Тая тапичка е на жилото. Вече е на дяната. Така че ще го направим сега с силикон, па след това вече като се сменя жилото, като се купи ново жило комплект и силикона лесно се маха от тази дупка. Кажи, че това е временно решение. И това обяснявам, че е временно, докато някой не реши да смени жилото. Значи... Няма да съм аз обаче. Най-постоянното е временно. Да. Добре. Реден силикон да търса някакъв. Спри да се питам за силикона. Какъв силикон ще слагаме? Вече имам строителен. Имам и черен силикон, между другото. Обаче не знам къде. Едно време бех купувал черен силикон. Той черния с какво се... И черния си е за автомобили. По-здрав. Не знам. Черен силикон в авточастите. Отидеш си купуваш черен силикон, специален по автомобилите го слагат. Айде ще видя къде е черния силикон, ако не ще вземе строителен. Обикновено. Силикон на замивки и за такова. Черния силикон отсъства. Гледай. Тук е направена система с свинска опашка. Това така се взе колата. И като дърпаш тука, то отваря ушето от сам и от сам. Реално това жило, ето го,
то не играе никаква роля. Това жило, значи трябва да си се смени. Това жило трябва да се смени цялото, да се сложи ново и да се захване отвътре. Нека да нещо се е прецакало в някакъв момент, са го направили и тая простотия. Но реално това жило не ни трябва. Аз ти предлагам направо да го отрежем това жило, да затапяме дупката и след това като се слага... Най-хубаво ще е сега да бехме взели едно жило направо ново, вместо да правим простотии. Колко може да го сложим това жило? Значи, в дръжката има едно ушенце, в което няма мушкато нищо. Съответно... А, ето го. Виждаш ли? Откъснало се. Тоест, добре бе, кажи честно, значи тая кола, като я взехме, това беше по този начин. Тоест, къса му се на човека жилото, и той вместо да се опита да го върши там наново, да вземе ново жило, да го сложи, той прави цяла система тук от телове и свински опашки, за да отваря капака. Нещо не има логика. Да. Друг е въпросът, защо това жило не беше сменено тогава, когато се правиха всичките. Значи как мога да беше направен двигателя, сваляше се главата, шлайфаше се, правиха се сумати други неща. Що не беше сменено това жило, каже ми. И от него влиза вода, защото е тая гумичка, където е тук седи. Тя е скъсана и влиза вода. И тая вода, къде влизаше, беше съсипала целия мукет на колата. Един дребен проблем, който се решава, това жило не струва повече от 20 лева според мен. Ясно, добре. Хубаво. Айде, мерси. Да, значи с това жило ще бъде малко проблем, защото го няма, не може да се поръча. Се озвънях на едно момче, да имат сервисче. В Интеркарс го провери дали го имат, нямат го. Това означава, че няма как живото да го получиме сега веднага. Не ми се обикаля цяла София. Това представиш си, всеки магазин за авточасти трябва да миниш. Просто е стара колата. Те са популярни тия аудита. Най-вероятно има за тех части. Трябва да се обикаля, да се търси. Това няма да го правим днес. Минаваме към план Б, който сме подготвили. Тук докато се обаждахме за това жило, една някаква пластмасова капачка. Не знам от какво е. Сега намерих. Пасва точно там в дупката. Така че залепваме сега с силикон, мажеме го хубаво и това жило впоследствие. Като се намери, като се купи, ще се сменява. Така, аз предлагам, добре, то може да си остане дори това тук да виси парлама. Помажеме хубаво тая капачка тогава сега с силикона. Снимай и близък кадър тук как мажа с силикон да има във видеото. Така. И сега ще го лепна там и мисля след това отгоре да го намажа още. Виж тук, можеш ли да фанеш в дупката? Доста добре. Сега ще наблъскам. Ще наблъскам още и след това така с пръста малко ще го. Едно половин час и може да го тестваме. Даже вече може да го тестваме сигурно. То силикона, то не може да се измие от вода. Да изчакаме. Аре ще изчакаме едно 20 на минути. Ще го залеем яко с вода и ще видим. Мисля, че проблема ще бъде решен. Тогава, като е зима във Варна се продаваха две такива. Имаше. И имаше една, къде беше с... Нали, не имаше тия всичките нюанси по купето. Беше с газ. Три и нещо тогава. Спомням говоря, три и малко струваше.
Обаче тая струваше малко по-евтино там, да речем. Аз не си спомням колко я взех, мисля, че беше за 2500 на обява. Ама аз тогава си виках... Значи фана някакъв гущав. Аз тогава си виках, нищо. Нека има повече забележки. Тъмън, то нали това е идеята. Сега не е идеята да вземиш готова кола, какво да я правиш? Идеята беше нали да се направи и затова с всичките тия забележки викам екстра. Ще има какво да се снима, ще има какво да се показва. От гледна точка сега, нали, като трябва да я продам, трябва да дойде някой такъв, като мен е заблуден нещо, за да я вземе. Като ная къде е във Варна, тя между другото още се продава. Преди един месец някъде гледах обявите и още седеше. По-скъпо е вече. 3500 ни е поснал. Има си нюанси, ма нали по-малко са от тази кола. Така че тук е малко... Дали не трябваше да взема оная? Не имаше да ги има тия всички забележки. Ма кой знаеш, че така ще се обърнат нещата. Тази кола вече трябваше отдавна да е готова, да е пребоядисана, да е направена. Време е за тестове. Позасъхна тук силикона. Да, аз ще наливам, а ти гледай дали там ще потече втори канала. Няма, сухо. Няма ли? Еми какво? Значи се реши въпроса. 2 литра вода изсипах. Айде още 2 литра, дай за всеки случай да не сте тук да сгубиме всичко, се окаже, че тече. Айде ще сложа още 2 литра. Айде още 2 литра. Сухо. Еми, значи това е. Сглобяваме пластмаската, чистачката и трябва да измием, да мога да снимаме хубаво за обява. Как пари от траса. Не, дано сега да не се напълни с вода пак. Защото това ще е... Epic fail. Отъпахме един час работа все пак. Това беше днешния епизод, нищо особено. Какво направихме? Нищо. Затворихме една дупка. Айде да видим сега дали има вътре вода. Не. Няма. Това е целият проблем бил. Сещаш ли се? Колко лесно се решава. Отстранихме повредата. Общо това е. Да. Това видео няма за цел да кажа, че колата се продава, да ви я продавам и така нататък. Просто имаше много хора, които се интересуваха какво се случва, къде е аудито. Ето го аудито, още е в мен. Сега ще го снимам, ще го пусна да се продава. Защо няма видео, ви казах. Може да видите в лайв канала. Под това видео има линк към лайв канала. Там има интересни видеа, където се занимавам с строителство. Това е, какво ще очаквате напред? Ами,
Аз лично очаквам на този канал да почнат да се случват някакви интересни неща, само че нямам бюджет, така че в момента, в който аудиото се продаде, ще започна да снимам. До тогава това даже не знам дали да го такова. Мисля такъв, за колко години вече? Трета година снимам видеа и малко не ми се иска вече да влагам собствени средства в това нещо. Всичките пари, които бяха изкарани от YouTube до този момент, са в ето това аудио. Затова ще чакам да се продаде, защото иначе трябва пак да почна да ги вада от моя джоб. Пак да създавам някакви видеа за моя сметка, които не излизат на плюс. И това е. Надявам се да се видим скоро. Живи и здрави. Чао, до другия път.